Тайнственият звън. Имало едно време една майка, която живеела в свят, изпълнен с вихър от емоции. Утрото започвало с игриви вълни, вечерите били като танц на разлюлени листа, а дори най-малките неща се усещали като порив на вятър. Тя обичала детето си повече от всичко, но понякога се унасяла в мисли, търсейки спокойствие сред бурния танц на ежедневието. Една вечер, когато се сгушила до детето си, заслушана в тихите му звуци, тя чува нещо странно, слабичък, почти недоловим звън. Огледала се, но не видяла нищо. Може би съм го измислила, помислила си тя. На следващата вечер, когато детето отново било обгърнато от палитрата на своите чувства, тя отново чува същия нежен звън. Любопитството й я отповело в меката светлина на нощта. Следвайки звука, тя стигнала до малък прозорец, през който звездната светлина се изливала като нежен дъжд. Въгъла на перваза седяло мъничко същество, не по-голямо от длантай. То приличало на капчица светлина с прозрачни криле. "Коя си ти?" попитала майката с удивление. "Аз съм звънчето на малките радости," прошепнало съществото. "Аз съм тук, където има любов, но понякога родителите ме заглушават с забързания ритъм на деня." "Как да те чуя по-добре?" попитала майката. "Всяка емоция на детето ти е послание," започнало съществото. "Светът му е като палитра от цветове. Понякога ярък, понякога мек, понякога предизвикващ въпроси. Ако вместо да се бориш с бурята, се заслушаш мелодията й, ще чуеш моя звън." На следващия ден майката решила да опита. Когато детето усети от цветната вихрушка на емоциите си, тя го прегърнала и се представила как звънчето тихичко пее. Шепнела: "Чувам те, разбирам те. Ти не си сам." И тогава сред емоциите се е появила дъга. Един малък, но искрен смях. От този ден нататък, когато моментите ставали бурни, майката знаела: звънчето е там. В играта, в допир, в най-нежния лъч светлина. Просто трябва да спре, да се заслуша и да му позволи да звънне в сърцето й. Понякога в най-обикновените моменти се крият най-нежните звуци на връзката между нас и децата ни. Те са там, в усмивката, в росата под очичките, в неспокойната нощ. А следващия път опитай това. Когато детето ти бъде завладяно от емоции, не бързай да поправяш, да обясняваш или успокояваш. Просто се сгуши до него само за минутка. Сложи ръка на сърцето му или ухо и си представи как малкото звънче тихичко пее. После ми разкажи, чу ли го?